Няма да ви издам какво се случва в втората книга, нито ще ви кажа какво се случва с Станимир, но много ми се иска да попитам Марин, доколко той се идентифицира с главния герой. Рицар без броня ли е Станимир? Доколко Станимир си ти, доколко той е различен от теб? Той има повече коса. И не е толкова скромен. Значи много пъти са ме питали за героите. Естествено, всичко, което се случва в романа, има някакво отражение в реалния свят и обратно, но героите в романа са герои в романа, това, което им се случва е там. Въпросът е всеки от вас, който чете и харесва това, което правя и правим, да намеря своето малко прозорче към своята малка истина, към емоциите, които го вълнуват и които го карат да се движи напред. Можем и литературни анализи да правим, има подтекст в цялата творба, не ала-бала, но пък ще го оставим това на някой друг. Мога да ви кажа, че всичко, което е написано, е по някакъв начин почувствано и страдано от мен, защото това, което правя, то си има малко или много цена. Не е лесно, вие знаете, че ежедневието ми е малко ненормално напоследък. Свързваме с много пътувания, с доста работа, образование. Това, което ме прави много щастлив е, че тук виждам няколко мои свята събрани в едно и това е основна идея на книгите, да ни показват нови светове. В случая за мен новия свят е това, че тук виждам хора от много различни места, от много различни градове, от много различни държави, дори хора, които познавам и страшно много обичам. Тук има колеги от Германия. Оливер Дорнбергер, how are you? We have customers from Romania, so I would like to especially thank them for being here, or at least I saw them a moment ago. Maybe they have left already, I don't know. So, имаме тук колеги и приятели от университета в Шефилд, където аз карам втора магистратура, от Софийския университет. Имам безброй колеги. Сигурно имам и няколко хора, които са ми били началници. Така че благодаря ви, че сте ме изтърпяли. Не е лесно, знам. Виктор още ме търпи. Как си, Вики? Ето го и екипа ми там. Страшно готини са. Миналата година ми подариха за рождения ден торта с миньон. До година сламя. Наближава и този момент. Така че, ако имате някакви въпроси, предвидели сме, че ще бъдете и срамежливи и никой няма да посмее да пита нищо, но ако искате, сега сме тук специално заради вас. Някой иска ли да попита нещо? Кога да чакаме третата част? Така, проблемът там е следния. Според мен първата част не свърши с отворен край, въпреки че някой си мисля, че е така. С отворен край свършва втората. Или както казват по сериалите, с клифхенгър, т.е. висиш на една скала. Третата не е започната, съжалявам, Пепи. След като взема, надявам се, своята магистратура и напиша една дисертация. Между другото, много ми се щеше тук да е мой дипломен ръководител, един уникален професор. Господин Ламбридис. Може да ми помогнете, между другото, защото трябва да направя проучване. Над 100 човека трябва да ми попълнят едни въпроси. Така че се готовете скоро да ви наспамя. Отделно от това, есента ще я започне и ще ви държа в течение какво се случва. Няма да има големи изненади или в края на 2018 или в началото на 2019, съжалявам. Аз имам въпрос. Да. Кога ще започнеш да пишеш по-дебели книги? По-дебели. Аз ще почна да пиша по-дебели, ама ще излизат много нарядко, а пък искам да се събираме по-често, така че... Книгата е написана с такъв обем, че да можете да прочетете за 2 дена и после веднага да ми пишете във Facebook какво става. Айде бе! Да, между другото, повечето хора го правят, благодаря. Нещо друго? Някой нещо? Добре? Бе?